Отиваме до Плевен за Великден, а аз цяла нощ не съм спала. Пуснах пералня и прострях. Правих бисквити. Изчистих цялата къща основно плюс прахосмокачка. Изкъпах се, изправих си косата, облякох се. Вече е 6 часа. Добро утро. Взех бисквитите, събрах багажа. Няколко подарка за малкото чудо и любимите бомбони на баба. Облак от парфюм и хайде тръгваме. Отидохме до студентски град за закуска от любимата ми турска сладкарница и съм готова за двучасов концерт в колата. Вече сме почти 5000 абонати в моя YouTube канал. А ти абонира ли се? Так му пристигнахме на село и дядо ни направи разходка из цялата околност. Някой знае ли кое е това село? Пишете в коментарите. Върнахме си, храната беше готова, за мен остана само салатата. Нашите дойдоха, събрахме се и седнахме на маса. 12 вечерта е, Христос воскресе. Следващата сутрин погушкахме с малкото мече, закусихме с домашния кознак на баба, тръгнахме си към Плевен и по пътя видяхме това поле като от Windows XP. Снимките станаха уникални, вижте ги в Instagram. Купих цвете за леля, защото не съм я виждала на 8 март. Събрахме се вкъщи, древното си получи подаръците. Чукнахме се с яйца и видях най-огромния козунак. 2 килограма. Но беше само 16 евро. Ако това беше в София, щеше да е поне 150. Време е да си ходим към София. Обичам ви! Чао!